Здравейте, Крипери Коста, аз съм Негоден Крипер. И това е тук съм с втория епизод на поредицата ми от прототип. Но някои хора ми се оплакаха, че нали не са чуло диалога. И затова пусна вече субтитрите. Те, че надявам се да разбирате какво си говорят. И да, нека продължаваме. Също някои хора ми се оплакаха, че съм псувал твърде много и затова този епизод няма да използваме, така се каже, цинизми. Твърде много де. И окей, тук сме. Ко каза? Буку, ко каза? Ай, пускам та. Те много ги мраза през цялата игра, ще ми се появяват. И той ние същи неща, вече съм ги гледал, да. Наистина, това беше горе-долу хубаво, защото бях забрал за шопа, който има в тази игра. Толкова засадни. И това нещо като шоп, тук може да се купувате всякакви неща. Нали, не всякакви ми сили, това е щита. Дай го купим. И за тази мисия, сега когато ще игра, мисля, че ми искаше не спринт граб ми. Не. Да, това дайверо. Искаше. Окей. Даш, но ясно. И то, в принципе, тук се ти обяснявате това. В това поле ти обясняват как да ги използваш. Нали, да, вим ще как се използва. Ръй го ме, сме, окей. И да, сега. Да, след това ще ни покажа как да го използваме и такива неща. Значи натискаме Р. И това щита. И като бягате, както виждате, къде. Те са бахти досадните. И така мога направо да минавам през колите. И ми трябва да ги заобикаляме. Да го лепиме. Събим така станка. Сигурен съм, че скоро ще го победим. Отстъплене! Не, господин, танк не исках. Вече не мога да ме разпознаят. Да, паци. Сега започваме с мисията. Anything? Jesus Christ, don't do that. Sorry. Okay, your permit? There's nothing left there. Well, it doesn't matter. I've been looking at your laptop. Laptop. Yeah. They came in a package the day after you went AWOL. Look. I've seen that girl before. Well, it makes sense. There are only two names in the file. One is yours. The second is this woman, Elizabeth Green. She's still in isolation at the Gentech building. Do you know who she is? Hey, whoever she is, she knows more than I do. God. She's just a girl. What kind of fucking monsters are these people? I can't remember. Axiom will sweep to the river. Brimstone will encircle the entire sector and contain anyone moving through the area. I want this contained by daybreak. Sir, there are nearly 100,000 people in the blue zone. I'm not interested in excuses. Get it done. You have a situation I think your team is well suited for, Captain. How long until your men are in place? We're prepped and waiting for orders. We can be wheels up and boots on the ground anywhere in the city in 15. With respect, sir, a suppression operation in the city of 12 million is slightly more than my men can handle.
The situation has already evolved, Captain. You're not participating in the containment action. Your team has a single target. Alex Mercer, codenamed Zeus, is carrying a new strain. He's eliminated 50 of my men and smashed through a 2-foot steel door. You interested? I'm your man, sir. I don't need to tell you what's at stake. Ja mam tu książkę, to jest Elizabeth Green. Вие забравя съм как се гледа. Да отидем до нея. Васкопи ли си го гледа? Да, къде? Това е нещо като любимото ми. Както гледате, вече глайдам. Това се нарича глайди така, всяка следа. Това фактически наистина е много мощно. Не така си глайдваш, защото ми спестява време. Тук се превърне в някакъв войник или да знам. И да, влезем тука. Къде съм? Ще ходим при тази и как локейт. Какво? Да, между другото трябва да си купя едно нещо за консумиране. Аз го имам. Тя знам това. Въй. Как си го взех без да искам? Дори не знах, че трябва да го взема. That's it. Close it off. No one goes in or comes out of the Gentech building. I want it sealed with level 4 protocols. Сега просто ще трябва да се измъкнем като... Айде. Spider-Man. И сега да разбера кой ми трябва. Добре. Къде то сме трябва? Доста пак. Айде. Вай, дай. Сега се скриним просто тук така. Не. Ей, смешник. Ла тук е. Вай, не, майка ти. Точка. Айде тогава. Стой. Бягай. Първо е това да свалим. После това. Не. Какво става, наци? Не!
ми става, Ай, вече съм друг човек. Спокойно. И... Бах ти хората. Ай, сега вие как ще ме видите. Как ме видяхте, бе? Къде ме виждат ти смеете? Вай просто ще спирам клипа, докато мога да влеза вътре. Добре, крипъри, тук съм. Направо не мога вярвам, като консумира другия войник, не може да стана брат на него и затова трябваше отново демек мислите ми се провали. Трябваше отново да направи. Ми отне време. Бах ти изутката. Elizabeth Green. I don't understand. На тая... Бах ти изутката, тая направо нямам думи. Вай... Направо май трябва да се биеш от тези копелета. Ма нека пада. Както нищо му нямаше, пада момчето. I need help with this. I need to know what you know. Yes, Private, you're guarding a hole in the fucking roof. You've been briefed about what we're up against. We're not secure until these skylights are sealed, so unless you want to pull shit patrol until your mama forgets what you look like, stand your sorry ass right here until you're told to do otherwise. Now move it! Sir! Ама харесва тук явно. Аз го правя, аз го ставам на войниците да си играят с моите добри животни. Не, що аз не съм мърсър, аз просто мога лета. Какво става на ти? Спокой, аз съм от вашите, не виждате ли, че аз съм като вас? Вие сега ще го пусна. Видяхте ли къв съм добър? Съм лош човек, но не съм. Да, се ближа това изрече. А, така, стреляйте го него, не мен. Благодаря ви, господари. Господари. Господа. А тука е ги, так. Ей, сега включваме тук първото оръжие. Да, без тяко оръжие. Ногтите. Няма съм махнал тебе.
Не. Извинете, не ме бийте. Бе, пикла. Опа. Вече си мой. Печ. Бахте ме как го изяде. Аз се крия до танка. Бахте ме, аз стрима един много често. Ти плаша ме, печ. Добре, извинете, ма ще трябва да стопирам клипа, докато ги убия на тях, защото наистина ще има голяма битка. Окей, хора, тук сме и се връщаме на това. Ще трябва да се бием, защото ще трябва да убиваме тези неща, дето не знам какви са. Добре, как ме да места? Да. И ще ги целя с базуки просто. Няма повече базуки. Да. Още една. Окей. Следвайте. Да, Михи за да му ударите не са баци. Добре, мой да му ударите, обаче Михи за да му биете. Войте с мен сте убихли. А, не са ги били. Извинете, ако пак се чува много силно клавиатурата, защото миналия път ми казаха, че много силно ми се чува клавиатурата и... Някакъм удари с камъка. Готово! Айде! Бай! Мерите кучи синове. Айде. Щупихме им сградата. Окей, скип. Добре, това беше от мен. Аз бях Дегонен Крипър и ще се видим другия път. Чао!